Alcatraz. Искахте го, получавате го. Приятели, днеска е страхотен слънчев ден, малко духа вятър, то напоследък се духа вятър. И сме с Индиана, както сами можахте да видите от интрото. Днеска ще правим тази мото ревю на Indian Challenger 2021 Cruiser Bagger се води, американска машина. Така че останете с мен. Почвам поредица с ревюта на мотори. Ако не сте забелязали, първата беше с Nabadjore мотора. Ако не сте гледали, гледайте я. Линк за нея в описанието на това видео. Останете с мен, за да покараме и да видим какви са моите впечатления от карането на този невероятен мотор. Мога да ви кажа, че още със сядането левела се вдига от мотора на Nabadjore и тука, и в годините, и в технологиите, и във всичко разликата е огромна. Indian. Представяте ли си какво имам в ръцете си в момента? Скъп мотор. Не ме питайте как се чувствам с отговорността да карам този мотор. Това е друга тема. Но за вас го правя. Надявам се да го оценявате. Ако е така, моля ви, харесвайте това видео. Абонирайте се за канала, ако още не сте. Както виждате, какво имам пред мене. Едно огромно табло. Почти съм като на кола. Доста е красиво, доста е приятно. Возията от... Още от сега мога да ви кажа усещането като мотор, въпреки че 366 кг сух, 377 мисля, че с горива и с течности вътре, даже може и повече да е. Както виждате, събираме веднага погледите. Моторът е уникален. Въпреки че е толкова тежък, въобще не се усеща, че е тежък. Тук окачване, спирачки, всичко е много, много добро. Ще го видите после, като спрем някъде, за да ви направя една обиколка така на мотора с обясненията. Перфектен ден днеска за круиз.
И затова ревю, топличко, приятно. Не като карането до София. Ей, палячо! Майко, въртящия момент! Боже Господи! Това истина ли е? 100 км в час! Оле Боже! Сега ще ви кажа впечатленията ми от карането в Градско. Сега съм карал до тук 1 км, така че изчакайте малко. Но мотора се чувства адски податлив, адски лек, возията е уникална. Това няма да го коментирам. Трябва да ми видите как пускате съедините уши от въртящия момент, наистина е брутален и сега ми хлъзна на паветата, в интерес на истината, но има traction control, ABS-и, всичко, което може да се сетите, има. Трябва да карам малко по-смело, защото когато карам плашливо, обикновено стават били. Така че имам на паважа ми е мед. Скоростите влизат уникално, между другото. За толкова голям двигател и за такъв мотор, обикновено съм свикнал при чопарите скоростите да са малко по-груби, но тук влизат много мазно. Оле. И днеска решиха всички да карат на блъскане. А пък за удобството в момента от седалката, която е, и от стойката на самия мотор, не мога да ви опиша колко ми е удобно. Просто все едно някой ме е сложил в ръката си и съм седнал като бебенци. Без майтап. Уникално удобен мотор. И уникално лесен за каране, тук по завоите. Сега вече усещам, що Боян натиска така завоите. Той наистина предразполага, въпреки че е толкова голям и въпреки че е толкова тежък. Можеш да усетиш веднага разлика. И за какво става въпрос от толкова малко каране. Има вибрация, разбира се, V-образен двигател, но не се усеща по тялото и по това. Само леко в ръцете при ускорение. Но усещам, че при круиз лек, приятен, няма въобще да се усеща, но ще го видим след малко, като излезем извън града. Днеска ще сме най-културните мотористи. Крайно предпазлив съм, знам в момента, но така ще е. Когато карате нещо чуждо, трябва да внимавате. Супер ден за каране! Уникална лодка. Возията е уникална. Не мога да ви опиша колко хубаво вози. Все едно се возите на... не знам с какво да ви го сравня. Citroen с хидравлики. Защото, повярвайте, возил съм се на Мерцедеси и на Citroen с хидравлика. Citroeните возят по-хубаво. Кой какво ще да ви говори? Оплюйте ме сега. Адски много екстри имаме. После ще минаваме покрай тях. Навигации, радио и така нататък. И музиката се увеличава прогресивно според скоростта ли, според шума. Ето, нищо не се пипне. In the hood of the city. Hey, no love. Густо! Компаси, момпаси, разни работи. Та така, приятели. Лодка е така спира. Може да се кефите от всякъде. Нямам думи. Пълен е с екстри. Не знам сега за какво става въпрос. Музика, менюто, аварийни бегачи, клаксон, LED светлини, ще ги видите после на обиколката на мотора. Зарядни, долапчета, десаги, тон колони, мон колони, герапо. Има круиз контрол.
тази екстра нямам търпение да я пробвам, между другото. Обаче няма нещо, което аз го имам на моя мотор и това е точно подгрева на дръжките. Но сега е доста топло, не мога да направя сравнение. Този мотор е доста защитен от вятъра. Ама доста, като ви кажа доста, значи доста. Мога да ви кажа, че... Чайте да си отворя малко въздух в каската да влиза, че не мога да дишам направо. Толкова топло стана. Слюда, електрическа, сваля се, дига се, правя го по цял ден. Аспух, доктор Джекил и мистер Хайд, поръчка с 3 режима на работа. Ще ви го покажа и него, после ще сложим отзад камерата, за да чуете 3 режима на звук. Това видео ще е дълго. Има доста да се говори. Roll body, степенки, цвета е много го харесвам. Аз е различен, не е типичния гланц за чопър с хром, а е точно обратното. Така е по матово, с черни капаци, с черни аспуси. Много слик дизайн, деца вика, не знам. Много яко. Дръжките, всичко общо взето е върха на сладоледа направено. Няма какво да си говорим. Цената на мотора е доста висока и всичко е изпипано много приятно и галещо окото. За някой може да се стори малко по-различен мотора. Навлизат все повече. Води се стил багер. Точно затова и направихме видеото с багер. За съжаление няма да мога да го щипна, нали, за да го карам на задна гума. Не, мерси, защото задния калник е на около толкова от земята и ще е страшно, ако го шибна, нали. Куфарите са много яки. Ускорението върти гуми. О, 40. Оле, майко! Оле, майко! Кой каза, че не върви? Швърти гуми, хора! Не съм навил до края дори. Направете си сметка за какво става въпрос. Ето, да видите от предната камера как се дига слюдата. Ето, по-добър кадър ли става? По-добър. Може да пушите цигари тук, отзад. Няма проблеми. На четвърта съм, дори не бях забелязал, на четвърта съм и почва да върви. Предна гума 19-ка, задна гума 17-ка мисля, че е. Много красиви джанти. Абе, общо взето всичко е топа. Брембо, спирачки, окачване, както ви казах, 366 кг.
е празен, 380 някъде отива с течности. 1.8 двигател, 125 конски сили, мисля, че му дават по данни, не на колелото, разбира се. Сега тази тема няма да я развиваме. Вижте пак какъв вятър духа. Но аз не усещам нищо в момента. Даже леко съвсем усещам на върха на каската си лек вятър и сега ще ви дигнем слюдата. Край, приключихме. Приключихме. Само да... Айде сега да пуснем и... Така. Наляво. Еми, това е. Круиз контрол. Това е. Няма какво да ви говоря. Може да увеличите скоростта леко нагоре. Чакайте поне на 100 и нещо, защото да съм пред колите. Ето. Това е. Пушите с цигарки и си пътуват. Това е. Няма начин. Чакайте, че тук да няма куките ме дебнат. Дигната слюда. Няма никакъв вятър от пред мене. Съвсем леко ми духа на краката. Приятно, за да ме охлажда. Тези неща е тук, дето го виждате, тук тези са уникално измислени. Може да са много малки, обаче точно пускат потока на въздух покрай колената и е медец. Абе, общо взето, това си е круизер. На това мога да кажа круизерче. От всякъде. Това е. Ето. Няма проблеми. Какво нещо са технологиите? Ей! Разбира се, не ме питайте дали искам да е автомат. Не искам да е автомат. Сигурно е яко, но друго си е, когато усещаш и за какво става въпрос. Да ръчкаш. Значи карането на мотори ме запали точно сменянето на скорости. Чакайте слюдата, че ще гледате само, иначе е такова. Ще гледате само камера от тази камера. Много неща се случват пред мене. Сега, ето, почваме. Менюта. Навигация, но трябва да се свързане с телефона. Не съм свързал. Няма да минаваме през всичко обстойно. Просто искам да ви покажа за какво става въпрос. Менюто на радиото. Тачскрин. Това е тачскрин, не само тук е. Тачскрин, брато! Брато, тачскрин е! На мотора! Снимам ли? Олей, като излезе от страни на слюдата и виелиците веят, нищо не усещам. Така, има различни уреди, на колко километра вече е мотора, на тук колко волта зарежда, на къде се движим, запад, северо-запад. Някои неща може би са ненужни. Налягане на гумите. До кога трябва да смени маслото, следващата смяна, колко километра има до зареждане. Сигурно има безброй екстри, приятели, безброй USB-та, Bluetooth. Я да видим нещо друго. Така, колко часа сте карали? Колко е била надморската височина? Мали. А музиката я чухте, предполагам, де? Няма да ме задържам, защото ще ми спрат ще ми спрат видеото за авторски права и ще има да си гледат само картинки. Така, екстрите ги минахме. Имате дигитален километраж, имате и обикновен. Как се водише, бе, хора? Избягаха ми, приказките ми избягаха. Следите си скоростта, оборотите, много яко. Имате на коя скорост, брояч на скоростите, на коя скорост е. После ще ви покажа отвънка мотора.
Много, много приятно. Това, което виждам, винаги съм харесал мотори. Сега нормално е при чопър да се вижда нещо при тебе, но дори при пистовите обичам по-тежки мотори, малко това е личното мнение, малко повече сила да имат и да усещам нещо, че имам пред себе си. Защото когато са по-малки, усещам и имам чувство, че ги щупя и че карам колело. Обаче адски удобен, приятели, честно. Наистина адски удобен мотор. Все едно, аз ви казах, съм седнал в ръката на някой като бебенци и нищо не се усеща. Нарочно минавам от тук, защото сега има различна настилка и тук в началото е по-неравен пътя, после става по-хубав, да дадем малко газ. Имам малко завойчета, да го почувствам в завоите, за да ви дам моята оценка. Не казвам, че съм някакъв карач и каквото и да било, но искам да дам това, което аз усещам, затова не искам да сравнявате с нищо друго, затова не искам да ви говоря спецификации за двигател и така нататък. Има достатъчно информация. Вече аз искам да ви дам моята преценка по отношение на мотора. Ето, круиз контрол. Тук ще държа кормилото, обаче, понеже е неравен пътя. Не знам дали има демпфер. В интерес на истината, никаква идея. Може и да има. Някакъв е тук отгоре прибран. Най-хубавото в цялата работа, че въпреки цялата технология, въпреки всичко, не се губи усещането, че сте на мотор. Разбирате ли? Има лека вибрация. Даже сега, може би, откакто смени гарнетата, той ми каза, че неговите впечатления са, че вибрацията е малко по-голяма заради звука. Сега няма как да сравна с предишното. Аз съм го карал, знаете, в едно видео там покрай Хвойна само веднъж. Но пък но е много приятно. Харесвам да има вибрация. Все пак сте на мотор, не сте в колата. Като искате да ви е готино и хубаво и да няма притеснения, возете се, купете си една хубава кола и се возете. Мотора трябва да се усеща. Разбирате ли какво е? Някой като ми каже, защото много хора са ми писали, нали, купили са си трейсъри, абе има една вибрация между 150 там и 170 км в час. Абе хора, това е мотор. Нека да има вибрация, иначе какво правим? Губи се усещането. Как ще усетите, че сте на мотор иначе? Хареса ми, че въпреки че това чудо тежи толкова, има усещането на мотора, за мотор. Ева, тук най-после са направили осветление, толкова хора ще се избият на това. Я да видим в този завой страшния как ще се държи. Страхотно. Супер. Нещо не ме духа, нищо. Мога да пътувам така една седмица. Аз съм висок 1,85-6. Разстоянието до кормилото на ръцете ми е перфектно. Много мазни скорости. Това ми прави впечатление. Много мазни скорости. За такъв голям мотор направо скоростите са върха. Много лек за завиване. Наистина не се чувстват тия килограми. Направо е супер. 30, вижда, че 31 градуса на завиване му дават по спецификация. Нали, далеч са от 40-то, 50-то и 60-то в MotoGP. Все пак няма да сравняваме с пистов мотор, нали така? Но ето, с 120 км сме на неравен път, който е доста неприятен. Минавал съм го и с пистов мотор и с моя. Тук се подскачат. 120 км влиза в не много тежък завой, разбира се. Няма проблеми. Няма проблеми. Никакви. Ето. 110-100 км, този завой перфектно, въпреки че подскача. Много хора ги стряска, когато с мотора подскача. Това съм забелязал от карането с различните хора, че ако мотора се усети нестабилен, вдървяват се много. Хора, няма начин. Това е мотор, пак ви казвам. Избрах този път, защото знам, че е спокоен, да мога да спра някъде, да ви обиколя и мотора. Общо взето,
така че айде газ. 120, 140, 160, на 6-та тръгнах, 180, мотора е ограничен, защото все още е в гаранция и не трябва да правят интервенции. Мотора е ограничен на 180 км в момента, но като го гледам как ги дига, никакъв проблем за по-нагоре, да знаете, ама никакъв проблем. А пък чувството да го карате, аз ви казвам сега в момента и да съм с отворена каска, въобще няма да ви прави впечатление. Ама никакво. Въпреки че е ветровито времето, не го усещам. Обикновено, когато карате мотор във ветровито време, независимо какъв е, повечето вятъра почва да ви притеснява, става шум в каската, почва да ви люлее на прав път и този шум почва да ви мори. Докато сега тук това го няма, това усещам в момента. Мане, пускам четвърта, пета и отварям гъста повече. Не съм я отворил нито веднъж до края, между другото, ама въобще. И тръгва и ме сучи чак. Нямам думи. Въртящия момент. Това винаги ми е харесало в един мотор. Големия въртящ момент. Това е. Пускаш си круиза, настройваш си камерата. Happy Power! Уникално преживяване. Мога да благодаря на Боян, че ми се довери да ми даде тази машина. Кучета не искам да ми излизат така. Моля ви се, ловни кучета разни. Страшно. Страшно. Това не мога да ви измори, да знаете. Днеска може да карате цял ден. Това е. Дори с риск да се повтарям, просто е страхотно. Няма нужда от тази каска. Ето, сега ще карам с очилата с отворен визор. Да видите, че дори най-вероятно и микрофона ще го хване, че няма да влиза кой знае какъв вятър в каската и ще ме чувате почти без разлика от затворен визор. Даже може да е по-хубаво. Ето, 120, пускам круиза, край. Край. Управлявате само с лявата ръка по завоите, направите си, пускате и седите и си пушите цигарки. И се наслаждавате на природата. И в момента излиза една лисица и... Айде, честито! Гаднярите така ще си помислят, да знаете. Чай, че не знам как се гаси. Да. Живо здраво, чета. Коста. Дай, то файда. Да. Баси, каква антена има това чудо. С колата не хваща музика тук. Това чудо, вижте, каква антена има. Не е истина. Аз с този мотор по-лесно правя обратен завод, отколкото с моя, бе, хора. Това не е реално. Сори, че ти отцапвам мотора тук по тия черни пътища, ама заслужава си! Ще направя чок ревю! Ето да го видите отвънка, понеже знам, че сте го виждали от клиповете, но друго си е тук от тази гледна точка. Мотора е доста добре направен. Няма какво да ви говоря повече. Предната джанта 19, както ви казах. 180, 60, 19. Огромна предница. Стил багер. Десагите също. Двигателя. Много приятно. Много красиво изпълнение. Има перла в боята. Аспосите.
куфарите. Аспосите са Доктор Джекил и Мистер Хайд. С 3 режима на работа. Десагите са направени уникално с извивките на мотора. Ролбари има, които да пазят, не дай си Божия, злополуки, които също са много красиви. Големи степенки. Седалката е страшно удобна. Брандирано логото на Indian в нея. Нивото на детайл е доста голямо за един мотоциклет. Ето виждате копчетата. От тук се пуска круиза. Тон колоните. Таблото. Мигачите. Фаровете. Ще ви покажа как се пали. Натискате копчето, всичко светва. Логото на Indian. Уникално. И въртите и палите с бутона. Това е най-тихия режим на работа на аспосите. От тук се сменят режимите. Както виждате, бутона е уникално направен. Ето, натискате веднъж и директно отива на най-шумния. Тона е много добър, не са неприятни. Това е най-тихия. За да не се притеснявате, когато го изкарвате от гаража. И така, повечето неща ги минахме в движение. Тон колоните, жабките и така нататък. Това е, приятели, супер мотор. Наистина е друга класа. Няма какво да ви обяснявам повече. Страхотна машина. Нивото на детайл е уникално. И Indian отпред. Фара. Начина, по който свети. Брутален. Още една екстра, която може да видите, понеже знаете, че навигацията и дисплея тук е тачскрин, има опция, в която се свързвате с телефона, само цъкате кабелчето, автоматично минава в CarPlay режим, в който може да ви покаже ето менюто с нещата, които може да използва, които разпознава мотора от телефона, Google Maps, демек навигацията, Waze и другите неща, чатовете, които не ви трябват със сигурност, докато сте на мотора. Това е лош пример. Така, пускате Waze и разпознава ви къде сте, следите за полиция и така нататък. Това е много приятна екстра. Абе, какво да ви кажа? От пиле мляко. От пиле мляко. Това е. Голямата компресия, какво ни прави? Направо го спира по този стръмен наклон. Приятели, сега сме на най-тихия режим на гарнетата. Тест от 2, 3, 4. Давайте. Това беше най-тихия режим. Това е среден режим на звука на аспосите. И най-шумния режим. Приятели, мога да ви кажа, че преживяването ми с този мотоциклет днеска, вече сме 4-5 часа вънка снимки и каране, беше уникално. Щастлив съм, че мога да го направя. Много съм благодарен на Боян, че ми разреши и се довери тази скъпа машина да ми я даде.
Харесвайте видеото, абонирайте се за канала, ако още не сте, взимайте си тениски, шалчета, скоро ще пуснем още артикули. Уникален ден. И най-хубавото е, че до вечера сме с момчетата на сбирка и ще си коментираме. Момчета и момичета, благодарен съм за всичко, че ме гледате, че харесвате тези ревюта. Ще се постарая да има от време на време такива серии. Аз лично много се забавлявам. За мен е удоволствие да карам и различни мотори. Страхотно беше днеска. Благодаря ви, че бяхте с мен. Дано ви е харесало видеото. Коментирайте какво ви харесва, какво не ви харесва. Ще надграждаме с всяко едно видео, предполагам. Това е нещо ново и за мен и за вас. Така че, колкото мога. Има движение сега. Няма да е много приятно за каране. Приятели, за мен беше голямо удоволствие да съм с вас днеска. Ще се видим другия път. Чао, чао от мен.